Здравейте! Аз съм Десислава от Дървото на живота и сега искам да ви подаря една безплатна медитация, с която да черпим ресурс от нашия род. Затворете очи, отпуснете се, вдишайте през носа, издишайте през устата. Вдишвате през носа, издишвате през устата. Отново вдишвате през носа, издишвате през устата. Отпускате главата, отпускате лявото рамо, лявата ръка. Отпускате дясното рамо, дясната ръка. Отпускате тялото, отпускате левия крак, отпускате десния крак. Чувствате се леки като в облак. Пред вас е едно божествено бяло пространство, в което пространство се намирате. Отваряте очи и виждате пред вас вашата родова система. Отляво срещу вашето рамо се намират вашите предци от бащиния род. Баба ви, дядо ви. Отзад виждате тълпа от хора. Много хора са се събрали. Срещу дясното ви рамо се намира рода на вашата майка. Баба, дядо, майка, всички наши предци са там. Поклонете им се и им кажете: благодаря ви. Благодаря ви, че ме създадохте. Благодаря ви, че съм едно цяло с вас. Благодаря за всичко, което имам. Всичко, което имам, е благодарение на вас. Поклон. И сега си представете от вашето сърце как плъзват златни нишки. Тези златни нишки се свързват с сърцето на майка ви, на баща ви, на баба ви, на дядо ви, прабаба, прадядо, прапрабаба, прадядо. Всички в рода сте свързани с тази златна нишка. Тази златна нишка тече от твоето сърце към тях. Ти им даваш своята благодарност, че са тук и че имаш всичко, което са ти дали. Благодари им. Благодаря ви, мой роде. Благодаря, че сте мой род, че съм вашата кръв, че съм вашия ген. Благодаря. Искам тук и сега аз да се освободя от моята родова карма. Искам всеки да вземе това, което съм приела от него, чрез тази златна нишка. Искам всеки от вас да приеме своето от мен, което аз съм наследила от него и не ми върши работа. Не ми благодейства за моето здраве, просперитет и щастие.
всичко ваше, което не е благо за мен, моля да си го върна. Вземете си всичко като негативни родови програми. Вземете си кармата, лошата карма от мен. Вземете болестите от мен. Вземете всичко, което ви принадлежи. Приемете го, то си е ваше. То не е мое. Аз от лоялност и от любов към рода си съм го приела от вас. Но тук и сега аз категорично заявявам, че желая да се освободя от този родови негатив, от тази негативна родова програма. Връщам ви болестите, връщам незгодите, връщам всичко, което ми пречи да живея живот в изобилие и в щастие, в хармония и благополучие. Усещайте как давате, как те взимат, как чистите. Всичко давате, давате, давате. Те взимат своето. Взимат своето. Вече са приели всичко тяхно. Сега те изпращат любовта си към теб. Усещаш прилив на енергия, прилив на любов, изобилие, хармония. Намираш се в супер, безтегловно, приятно състояние. Усещаш сякаш светът е в краката ти и се чувстваш все по-добре и по-добре, приемайки благословията от рода. Приемай, приемай и се чувствай добре. Приемай, приемай, приемай благословията. Приеми всичко, което ти принадлежи. Черпи от извора на твоята родова система, изобилието, хармонията, любовта, защото те ти принадлежат. На теб ти си лицето на твоят род. От теб зависи твоето бъдеще и бъдещето на твоите деца. Черпи с цели шепи греби от изобилието, което родовата система ти дава. Когато напълниш сърцето си с благословията, поклони се, благодари им и им кажи: слава Богу, аз вече съм благословена от моя род и от Вселената за благополучно взаимодействие с целия свят, за здраве, за изобилие, за хармонична любов, пари, радост и благодействие. Благодаря, благодаря, благодаря.